Каня те на едно вълнуващо пътешествие. Навътре. Ще скитаме из долината на спомените. Ще бродим из гората на съкровените тайни. Ще навлизаме бавно в хладното осое на мрачните мисли. Ще пристъпваме плахо в пещерата на смразяващите страхове. Ще проникваме постепенно в гъстата дъбрава на сенките. Ще се оплитаме в хръсталаците на противоречиви чувства. Ще затъваме в лепкавата кал на предразсъдъци и заблуди. Ще се провираме в тунела на стаените желания и премълчаните копнежи. Ще се спускаме в зловещата бездна на травмите. Ще влачим крака по прашните пътища на ирационалните вярвания. Ще газим в мътните води на порочните модели. Ще плаваме към острова на неудовлетворените потребности. Ще се измъкваме от плаващите пясъци на срама и вината. Ще катерим стръмните скали на житейските кризи. Ще овладяваме пенестите бързеи на тревоги и тързания. Ще прескачаме бурните вълни на бушуващите емоции. Ще лъкатушим сред отломките на миналото. Ще се изкачваме по хълмовете на бъдещето. Ще се гмуркаме в морето на скритите заложби. Ще летим към висините на дарби и таланти. Ще се реем над полята на мечтите и фантазиите. Ще откриваме съкровища и нови светове. Ще пълзим и куцукаме. Ще падаме и ставаме. Ще подскачаме. Ще притичваме бързешком и ще забавяме ход. Ще се втурваме, ще връхлитаме, ще се бързаляме и политаме, ще странстваме из душата и ще я опознаваме, защото си заслужава, защото ти заслужаваш. Нека да нося факлата и след време да ти я предам, за да осветяваш ти пътя на друг търсещ странник.